на разговора с Асен Генов и Христо Анастасов, трябва да ви кажа, че Асен Генов трябва да бъде наказан тежко, защото от кога се познаваме и чак сега предлага да дойде Христо Анастасов. А всъщност Христо Анастасов е завършил политически науки къде? В Турция. След това е учил къде? В Франция. Нали преди така? Това съм учил в Франция. Преди това? Да. Значи, още по-интересно. Първо в Франция. След това живее в Франция пък. След това в Турция учи, след това живее в Франция. Дядо му е, прадядо му е Константин... Генерал Константин Панов. Генерал Константин Панов. Флигал етап на цар Борис, началник военната, след това на гражданската канцелария. Добре бе, Асене, може ли бе? Знаеш какви пропуски сме направили бе заради твоя такъв идеализъм безпросветен? Защо да е безпросветен? Безпросветен, защото вярва в демокрацията, че ще победи. Не, че не трябва да се вярва. Аз вярвам в свободата и вярвам, че демокрацията е най-добрият инструмент, за да бъде защитена свободата. От 2013 до 2016, може би 15-та, не 16-та, така често четох за себе си, че реди програмните схеми на различни телевизии. Че ги редиш. Национални, аз ги реда, да, ланта определям гости. Може би затова съм бил по-предпазлив, нали да ми кажа, че и вашата програмна схема е реда. Но пето, не е смисъл. Ама, между другото, и зрителите да оценят това, защото имаме невероятен късмет, тъй като, когато говорим за сблъсък Съединени щати и Русия, нали? Най-условно, защото сблъсъците са многопосочни. Един елемент в тази сложна мозайка е и Турция в момента. Но аз първо бих тръгнал от там, че сблъсъка изобщо не е Съединените щати и Русия и никога не е бил. Основната цел на Путин, режима на Путин е Европа. Русия е Европа, обаче в същото време от чие име говори Ангела Меркел, когато казва сега след срещата в Брюксел с Тръмп, Европа повече не може да разчита на Съединените щати. От името на Европа. Изпълно право. От името на Европа. И изпълно право. Но това не означава конфликт. Значи, аз би го казал така. Може би, не знам доколко ще се съгласите с мен или не, но може би това е синдрома на проходилото дете, което се пуска от ръката на майка си или на баща си в случая. Е, кое е детето? Европа? Ами ако приемем, че Меркел е озряла за това разбиране, да, нали, че нали, вече не се нуждаем от... То проблема не е там. Проблема е, че е обратното. В смисъл, първо, Съединените щати са детето на Европа. С детето, което спасява майка си на два пъти. От нацистите и от комунистите. Да. Виж колко интересно. Но Съединените щати са идеологическо и дефакти историческото дете на Европа. В момента детето тогава, решава, че няма нужда детето да ходи само. Нека така го кажем. Не, хуква. Детето хуква и отсвирва майка, баща и всичко. Със парча, хуква. Да, нещо такова е. За мен се случи нещо много неприятно, което може да се окаже полезно за Европа, ако Европа се възползва и е готова за това. Тази принудителна еманципация от американската защита да послужи за едно много бързо сплотяване и задълбочаване на европейското единство, включително в военно отношение. Тогава би станало много добре за самият ни европейски проект. И Съединените щати рано или късно щяха да стигнат до някакво такова колебание, което те са имали много пъти в историята. Истината е, че Тръмп да обвинява Германия, че не се е въоръжила, звучи като виц. След Втората световна война Съединените щати предлагат следната сделка на Западна Европа. Нас ни е страх от въоръжена Германия. Ние поемаме защитата на Европа в замяна на това, че Западна Германия няма да се въоръжава и няма да става тази военна сила. Даже имаше един израз, няма да мога да го възпроизводя, но е много калоритен. Смисъла на европейското единство е да държи Германия вътре, Съветския съюз отвън, а Съединените щати не знам къде си, нали смисъл, но да... На друго място. Германия вътре, Съветския съюз вън, а Съединените щати отзад. Да речем, имаме зрител, който не знам, ако ни се обажда от Съединените щати, се обажда отзад. Добър вечер. А може и да се обажда отвътре. Слушаме ви. Ало, добър вечер. Добър вечер. От Оклахома се обаждам.
Да, слушаме. Оклахома. Ами... Yes. Да. Да. Значи, аз съм си българин, и... но Тръмп е много прав. Не може някой да пие, да еде и да пие, а пък други да плаща сметката. Значи, при нас е така. В България при вас знам как е, но няма да идете надолу още, защото само след 2020 ще е резна така отдолу и ще ви покажат, че на този свят нищо даром няма. Ама вие, ще ви повярвам тук, виж, че се обаждате от Оклахома. А пък аз ще ви кажа нещо. Какъде се? Е, колко е часа там? Къде значи, ни... пред мен е сграда Оклахома Сити, който е, която се е възстроена и беше изгроена на времето, нали знаете? От Тимати Маквей. А вие що не спинкате по това време? Оклахома. Гледате ни нас. Ами просто така случайно попаднах на канала. Обяд ли е? Ма и хвана яд. Защото... Защото кажете така, будите се посред нощ да гледате свободна зона, нали така? И така да го кажем, да. Ама, да, значи, личи си, че пропада ти като цяло, като държава, даже и по прогнозата за времето. Скоро имах честа да гледам да се легават Виктор Николаев и тая подгласничката му. Ами те говориха само, кога ще се стопли... значи водата на морето да отиват да се къпат хората и да имат да го кажем готай. Значи, когато беше сланата тук в Оклахома, всички телевизии говореха за сланата, защото ще се направи непоправими щети на икономиката на щатите. Добре, бе. А ти в тази малка държавичка говорите само за ядени пиени и за, за стоплението на морската вода, нали така? Еми така е, ми то тук за какво... Вижте, ще направите много добре, ако, примерно, някой в най-скоро време загаси лампата и ако всички покрай нас живеят по-добре от нас, македонци, гърци, турци, румънци, сърби, просто е закрити... Защото на нас не трябва в тая държава родителите ни да живеят добре, а те живеят зле. Щом живеят зле като българи, значи не би трябвало да бъдат българи, нали така? Еми така си е, ама да ви кажа, а добре, как ни гледате? По какъв начин пък точно в Оклахома? Еми, интернет е голяма работа. Браво, браво. Направо да ви кажа, трогнахте ме, обаждайте се. Ако има хора в Шанхай или където иде по света, звънете, за да покажете, че това предаване се гледа, защото да, защото примерно има един много особен менталитет тип Северна Корея, Ким Ир Сен. Северна Корея си има спътници, ядрени ракети, сателити и така нататък. Обаче... Е, това е под щупена стрела, се казва. Да, да. А народа, виждате, да, го марширува. А пък този, да, менталитет трябва да се изкорени от медиите, защото медията е нещо силно с живата публицистика, а не с ядреното оръжие. Тя не е полезна и за себе си. Да. Еми не. Добре, благодаря ви много. Може би, аз мисля, че господин разсъждава като... не знам дали американски гражданин, като... среден американец, което е нормално. Гласоподавател на Тръмп. Точно така. Аз само ще напомня и на господина, ако бих искал да напомня това на всички американци, че да, прави се, няма безплатен обяд. И това важи най-вече за Америка. Когато си първата сила в света, или най-богатата страна в света, каквато е Америка следствие на колективното европейско самоубийство след Първата световна война, още между двете войни, ти трябва да плащаш за твоята сигурност. Съединените щати са в логиката на Тръмп между двете войни. Вследствие на тази логика, че тя интересува само тяхната директна защита, те не разбират, че най-богатата страна се пази навсякъде по света. Това е много цинично, което казвам, но е много вярно исторически. И няма изключения. И следствие на това Съединените щати се оказват в двата им съседни океана с по един много агресивен боен флот, който им диша в бреговете. И трябва да се бият, жертвайки много момчета по всички плажове от Нормандия до Иво Жим.
Започвайки от Пърл Харбър. Така че, когато си първа сила, ти плащаш сигурността си като поп и не разсъждаваш колко ти струва. Така че американците много скоро ще разберат, че ако искат да пазят собствената си сигурност, ще трябва да пазят Европа. Европа е най-добрата крепост, пазеща Америка. Ама добре, не е така. Значи, то е, може би така, но в същото време Европа също Тръмп е прав. Интерес. Ама не, американски интерес е такъв. Обаче в един Тръмп момент е може ли да ги пла... За нас, което най-смешно. Вижте, аз мисля, че... Тръмп е прав за нас, не за американците. Той е безговорен към американците. Иначе той ни прави едно добро, ако успее да ни принуди нас, европейците. Да поема отговорност. Да поема отговорност от себе си. Но не е прав за американците. Той е безговорен. Според мен губим основния фокус. Америка трябва да се защитава очевидно. Европейския съюз трябва да се защитава очевидно. България е някъде между двете, също има нужда от защита и самозащита също така. И въпросът, към който искам да ви върна, е от какво? Да, наистина. Очевидно, исторически, България се намира в такъв регион, в който, аз примерно ще си позволя едно доста по-смело сравнение, поведението на руската съветска, постсъветска империя спрямо България е напълно сравнимо с това, което се е случило в България при падането ни под османско робство. Абсолютно. Ние сме в тази сфера на интерес, в тази зона от света, в тази част от света, при която Русия перманентно е имала спрямо нас някакви апетити, свързани с контрол, доминация на Балканите, Западните Балкани, свързан с достъп до проливите, Дарданелите, Босфора и така нататък. И в този смисъл, за нас жизнено важно като нация, и в това за мен е истинския български патриотизъм, да осъзнаем точно това, че на нас Русия по-скоро не ни е приятел, а е по-скоро престорен и мним приятел, който зад своето престорено и мнимо приятелство крие своите експанзионистични завоевателни интереси. България е европейска страна. Русия не е. Това също, да. Това е много по... България е член на Европейския съюз. Искам да кажа. И нейният интерес е това единство европейско да просъществува и да укрепне. Въпросът е, че има и други подходи. Не, няма други подходи. Подходи други има. И те са... Не, че бих казал, че Русия е европейска, а България е азиатска, макар че по менталитет, ако се измерват определени равнища на интелектуални кръгове, може да се каже и така. Но в един момент светът може да узрее за идея за взаимно проникване на цивилизационни модели, икономически пространства и политически конструкции. Да допуснем, че след 30 години Европейския съюз и така наречената Евразия или широка Евразия с елементи на много сериозно застъпен интерес на страни като Съединени щати, като Турция, тръгнат да образуват едно общо пространство. Ние общо пространство имаме и в момента. И това света... Рисковано, според мен, преди да сме достатъчно силни и достатъчно ясно да оценяваме своята позиция. Ние няма да станем достатъчно силни. Напротив, знанието е много сериозен фактор. Ние, ако хората знаят... Ние България няма да станем достатъчно силни. Да. Ние Европа ще станем достатъчно силни. Не. Аз не говоря за сила да се сражава, да водим битки. Не става дума и аз не говоря да водим война. Просветеност, образованост, за това говоря. Да познаваш своите интереси и да можеш да вземеш позиция твърда. Това е мой интерес, аз не отстъпвам от тях. Южен поток за нас е корупционен, руски, геополитически, геостратегически проект и ние сме против това. Ти си против това. Правителството води разговори за Южен поток. Правителството води тези разговори, защото хората, които избират това правителство, нямат знанието какво точно означава това. Да вземем позицията на Полша. Защо е необходимо Полша да защитава българския интерес, настоявайки за съдебно дело и глоба срещу Южен поток, а ние въртим шикалкавим и искаме допълнителна информация или нещо от рода. Очевидно, години наред, 10 или там колко години наред, на нас са ни надвземали една цена. Драстично са ни надвземали. Ние с него си говорихме по пътя насам. Вместо лев и 60 сме плащали по 16 лева за трамвайно билетче. Искаме ли допълнителна информация, че билетът струва лев и 60 или знаем, че той струва лев и 60 и искаме санкция спрямо градския транспорт в случая спрямо Газпром? Да ни върне откъдемте пари в случая. Точно така. И затова правилната позиция е полската. Радикална, твърда, категорична позиция. Ние искаме да ни върнат откраднатото. Швеция, декември месец, отказа да строи два терминала, без които втория Северен поток не може да се случи.
Защото Швеция разсъди, че толкова много зависимост енергийна от Русия е опасна за нея. Същия този декември месец Швеция откри в провинция Скания един извънреден номер към шведската армия, което всеки гражданин, който има подозрение, че познава душеш на около руски шпионин, може да се обади. Звучи комично, но една пацифистка и кротка и демократична Швеция, осъзнаването на руския проблем е стигнало до там и на руската агресия, че се стига до мерки, които са си военновременни мерки от всякъде. Ама Швеция има горчив опит с руския шпионаж, с съветския. Ами ние имаме също. Ние си имаме трагичен опит. При Швеция е особено болезнен. Ние имаме трагичен опит, но при тях е също... Тяхното е горчиво, нещо е сравнимо с Цян Кари. Да. Така че това, че проблемът тук е другаде. Проблемът е, че ние разправяхме години наред, някои хора разправяха години наред, че всяка гледна точка към историята е легитимна. Няма добри, няма лоши. В тоталитарния режим имало някакви добри и някакви лоши неща. Това беше, това включително днес е набутване в главите на децата. Отидете в Полша и пробвайте да кажете, че Катин не се е случил или че съветската армия освободителка четеше четвърта. В Полша. И ако излезете жив от стаята, в която го кажете, ще ви поздравя. И че руснаците са били освободители. Имате предвид, че те изгонват нацистите от Германия, тук си влизат като окупатори по всякаква такава. Дори в международно правните документи е определено това като окупация. Така е. Съветската армия е нахлуващо зло за всеки поляк, което е довело едно много голямо зло, което е комунизм. И между другото, точно там се сещам за най-добрата формулировка за Европа и Втората световна война, която е на покойният Бронислав Геремек. Да, беше външен министър на Прекрасен Польша. Прекрасен човек. Говорим за този основно за беше и председател на съвета на Европа. Да, или на ОСС. Да. И той каза едно нещо, което много ми допада и според мен е най-близкото до безспорно за Втората световна война. Той каза следното. Втората световна война е започната септември 39-та година с агресията на два агресора срещу Полша. Нацистка Германия и Съветски съюз. Втората световна война, казва Геремек, завършва за Западна Европа май 45-та година с победата над единият агресор. Да. И завършва за Източна Европа 89. Ноември 89-та с победата над другия агресор. Кратко, точно, ясно. Докато нямаме ясното осъзнаване, че Русия, днешна Русия, като пряк наследник на Съветския съюз, като пряк наследник на най-лошото от Руската империя, има една агресивен драйв, един агресивен нагон, уклон на Запад, до степен да се остави уязвима и беззащитна на изток. Защото ако аз бих бил руски патриот, щях да искам да разкарам този човек, който с манията си за нападение на Запад, остави руския изток открит към едни апетит на една друга голяма държава, която прониква постепенно в руския изток. То това е в исторически контекст също. Дюнхуа Жемин Кунха Го се нарича тази държава. Така е. Да. Китайска народна република. Да. Тази фикс идея на руският политически и икономически елит, демек олигарсите от КГБ, в това старо, много старо имперско вманячаване по разрушаване на всеки възможен силен съсед на Запад, в случая Европейски съюз, това всъщност рискува да доведе самата Русия до много голям проблем. Тя вече е в голям, е много голям проблем. И проблем е, че отказва да го осъзнае. Също, може би, трябва да кажем някои думи за това, че в контекста на тази оценка на ролята на Русия, като събирателен образ на всички съставни, нейни съставни части, управянето на България, в кавички казано, е немислимо без оценка на комунистическото ни минало. Да. По проста причина, че комунизма като доктрина включва, инкорпорира в себе си изцяло 100% точно това. Идеята за агресивен износ на революция, дори
в рамките, не е ми в смисъла на водене на военни действия, не на отбранителна, а на настъпателна война, завоевателна война. И това нещо ние го наблюдаваме точно в този период, за който обсъждахме в един етап от нашия разговор, 44-та година. Още преди това. Още преди това, разбира се, но ние го усещаме тогава. Да. Отзад го усещаме тогава. Това тежко недоразумение, резултат от Първата световна война, Адолф Хитлер, с цялата си, всичките си безумия, успява да отвори крайна сметка вратите широко отворени на Съветския съюз. Крайният резултат е, че Съветския съюз става господар на половина Европа. Това, което императорите не успяват, руските императори, благодарение на Хитлер, Сталин успява да го направи. Но отново трябва да вкараме едно пояснение, че това е съзнателно водената съветска политика през тези години, от 20-те до 41-а, грубо казано. Тя си е... Значи, съветската войска, първата инвазия на съветската войска на Запад е при Ленин, когато 20-та година Червената армия стига до вратите на Варшава. Будьонин. И благодарение на гения на Пилсудски и Шикорски. И може би там се ражда и личната драма на Сталин. Там се ражда личната драма на Сталин. Избиването на полските офицери при Катин не е просто избиване на елита, което е типично за съветите. Отмъщение за разгрома, да. А е отмъщение, личното отмъщение на Сталин, че този офицерски корпус полски му нанася най-голямото в живота му унижение с това, че всъщност първият корпус, който се разпада 20-та година пред Варшава, който е тежко ударен от обходната маневра на Шикорски, е този командван от Сталин като политически комисар. И тогава всъщност се полага основата на, ако можем да говорим за чистка в съветската армия, в руската червената, работническо-селската, тогава всъщност това е един от корените точно на това болно... Тухачевски, който е пребладисел се царски офицер в червен, всъщност, пренася цялата вина върху Сталин, не без основание. Защото Сталин е пробитият в корпуса на Сталин. И Сталин след това си го връща. Това си го връща. С цялото му семейство, трябва да кажем. Жена му... Еми, много добре е направил човека сега. Така се прави. Какво беше човек, има проблем, няма човек. Кадрите решават всичко. Друго нещо. Ама друго нещо нямаме време. Кадрите могат да решават всичко. Отпуснахме старинските цитати на премиера Борисов и на президента Радев. Как можем такова нещо? Другия път. Това значи, че трябва да продължим разговора в най-скоро време. Защото трябва да насочим внимание към да използваме пълноценно Христо Анастасов, Турция, Западна Европа, въобще един необятен кладенец. Просто чувствам неудобно. Значи, докато има това предаване, а това не се знае как и колко и до кога, но докато го има, ще направим дискусии, каквото има да си кажем открито, ще си го кажем, пък после, както са казали старите хайдути, който откъдето е, благодаря на нашите гости и каквото Ятаган покаже. Мои гости бяха Асен Генов и Христо Анастасов. След няколко минути останете с новините на TV+, и с девиза ни „Пещерата прави свободата“.